Коя е несъвършената любов пред Божите очи? Несъвършената любов пред Божите очи в урока се казва е тази, която се практикува последният начин. Обичам брат Дани, защото знам, че той ще ме обича. Това е несъвършената любов. Обаче всички други не ви обичам. Обичам го него, защото съм сигурен, че той ме обича. Знаете ли кое прави Бог съвършен и по-скоро любовта му съвършена? Че той обича дори враговете си. Че той обича даже онези, които го ругаят, онези, които се отричат от него, онези, които ясно казват, че го мразят. Но въпреки всичко Бог ги обича. И затова Бог не сочва вниманието ни към това. Бъдете съвършени. В какво, Господи? Ами да обичате враговете си. Обичайте ги. Защото и Бог обича своите врагове. Обичайте онези, които няма да върнат на това добро, което вие правите. Обичайте ги. Отдайте им внимание. Дайте им да ядат, когато имат нужда. Дайте им да пият, когато имат нужда. Това всъщност означава да бъдем съвършени в любов. Това означава всъщност да сме достатъчно израснали. Съвършенството, ако трябва да го преведем в друг смисъл, то ще означава, че вече си израснал. Израснал. Не си още долу там ниско. Ти вече си израснал. Ти си готов да понесеш и обида, и укори, и цувни, но въпреки всичко да обичаш хората. Да, трудно е. Трудно е. Но когато се отдадем изцяло на ръководството на Божия дух, когато вече Божия дух започва да живее в нас, ние ще можем да изпълним всички тези неща, за които говорим, те да станат част от живота ни. Нека Бог ни благослови в тази насока. Амин. Амин. Видели? В Малахия 3 глава 6 стих и се казва: аз, Господ, не се изменя. Господ не се променя. Както казах и моите братя, Господ променя действието си на работа, ако щете, към човека. Нека, както казва Псалом, да оставим Божието Слово да ни води и да бъде светилник в нашия живот. Нека да оставим Господ да ни води във всяко наше начинание и то да бъде изпълнено с любов, с любовта на Исус. Нека да създадем лична връзка с Него, за да може да постъпваме така, както Той ни казва. Ризо. Кой е апостолът, наречен апостолът на любовта? Кой е апостолът, който умира от естествена смърт? Тълкователи разказват за него, за Йоан, че в старостта си